Когато бях млада и си отглеждах сина, бабата на моя съпруг ми казваше: гледай го, бабе, докато е малък, че ако го нямаш като малък, няма да го имаш и като голям. И на мен тогава това нещо ми беше интересно, защото съм била млада и не съм много вниквала в думите й. Обаче виждам, че е така. И понеже започнах да говоря за децата и това видео искам да го посветя на възрастта между 0 и 3 години. Тази възраст, в която много хора казват, децата са много малки, те нищо не разбират, особено за периода между 0 и 1 годинка. Едва ли не, повечето хора смятат, ами то си яде и си спи и си расте. Да, обаче въпреки, че то нищо не разбира, както си мислят много хора, то всичко усеща. Затова това е периода, когато детенцето много добре може да усети колко е обичано, колко е желано, дали е искано. И всички тези чувства, които мама и татко ги чувстват, ги усеща и детето. Затова в този период е много важно детето, въпреки че не може да говори, ние да му говорим. Да му обясняваме колко много го обичаме, колко много сме го чакали, колко искано детето, да го прегръщаме, да усеща нашата топлина и да бъде щастливо. Защото децата много добре усещат кога мама е тъжна, кога мама и татко се карат, кога има някакво напрежение. И всичко това може да рефлектира върху тях като под формата на да плачат повече, да ги боли стомахчето или да имат някакви такива странни реакции. Когато са на 2-3 годинки, децата също може да не говорят много добре все още, но вие им говорете, разказвайте им приказки. Нека в дома ви да бъде спокойно. Защото децата обичат рутината, обичат всеки ден да виждат подобна картина. На спокойствие, на любов, на грижа към него. Затова, когато се случват някакви сътресения, някой се заминава, някой се отива, децата много емоционално реагират на това нещо. Също, мама трябва да е щастлива. За детето е голяма трагедия, когато мама плаче и когато се случва нещо, което те не разбират. Затова сте длъжни да се грижите за своите емоции и да знаете, че каквото се случва с вас, детето го усеща. Също много майки се опитват да продължат обичайните си задължения, които са имали преди раждането и бременността. Започват да оставят децата на грижите на баби или на бавачки, или просто да ги оставят дълго сами, както имах една клиентка, ми разказваше как тя храни детето си, ходи при него на 3 часа, всъщност сменя му памперса, нахранва го и го оставя 3 часа самичко. И то отначало плачало, после било свикнало. Не знам как ви звучи това нещо. За детето това е травма. Мама ме остави. Затова през този период най-важно е да им показвате, че ги обичате. Прегръщайте ги, говорете им, пейте им песнички, за да има детето спокойна и любяща среда. Да усеща вашата безрезервна подкрепа.